Имам бърз въпрос за вас. Кое е това нещо, което е по-хубаво от шоколад? Правилно, повече шоколад. И понеже знам, че запасите както тук, така и във вашето вкъщи на този ценен ресурс никога не са достатъчни, сега ви предлагам да отидем на едно място, в което има изобилие, има тонове от шоколад. За какво става въпрос обаче, сега ви казвам. Стотици хора изпълниха залата пълна с шоколадови лакомства. Ако сте любител на сладкарството, можете да си вземете чист шоколад или такъв с различни глазури. Впечатляват и различните фигури, направени от сладкарски продукти, макарони, Да отидем да почекнем най-сетне това нещо. Приятели, не искам да ви давам празни надежди. Има огромен шанс да не хванем абсолютно нищо, понеже вече 4:30, самият фест продължава до 6. Ще видим кой е останал там. Има ли шоколад за нас? Едем шоколад? Да, има. Ако помните последния път, когато бяхме тук в Експо Център, това беше концерт на Скрилекс, който също го има на влог в моят канал. Факт е, че в момента сме в петата зала, която е същата зала. Ето е тук зад мен. Само този път залата е розова, а Скрилекс беше черно. Вау! Чудим се какво си вземем. Хайде! Отидахме на шоколаден фестивал, за да си купим Аги вино. Виждане! Значи като дойде време за сватба, Дими, документирай да си знаеш. Маги има нелегка задача да избере бомбони. Това беше. И това. Успешно посещение на фестивала, мисли си. Много вкусни неща имаше. Окей, ние сме обратно вкъщи, хора, трябва да ви кажа какъв беше първоначалният план за тези бомбони. Всъщност взехме ги с една единствена цел да направим шоколадово предизвикателство, което вече заснявахме и ще може да видите съвсем скоро в канала на Маги. Ето тук бяха всичките бомбони, всъщност ето това остана от тях. Горките, само две последните заветни две парченца останаха. Предизвикателството представляваше следното нещо. Записахме си тук разни въпроси в нашите телефони и ги отговаряхме, като това бяха най-странните истории, най-странните случки от детството и така нататък. О, вижда го бързи, колко е кют! И така, горе-долу всичко вече е заснето, бомбоните са изядени, клиповете са снимани, така че няма какво да остане повече, освен да ви кажа чао. Дайте лайк на този клип, ако ви е харесал, ще се видим и по-с вас отново скоро с следващият клип. Чао, до нови срещи!